Здравейте! Аз съм Станислав Кондов и съм актьор във Варненския драматичен театър. Сега ще ви прочета три мои любими стихотворения на Атанас Талчев. Той е железен, каменен, старинен, такива има с хиляди в света. Обикновен, но само че зазидан. Един балкон без никаква врата. Кой знае кога и от кого построен е станал непотребен изведнъж, но не за всички. Птичките спокойно от вазите му пият хладен дъжд. И неговата четвъртита стряха събира в някоя дъждовна нощ, след дълга и невесела раздяла отново двама скитника в едно. Но през деня отвън го не съзира на минувача празното око. Стопаните дори не подозират, че къщата им имала балкон. Аз не помня, аз не съм видял, минаха ли моите години. Ти не ме оставяй да загина, Господи, преди да съм живял. Изведи ме вън от всяка сложност, научи ме пак на простота, да отдавам сетния петак от сърце на срещнатия просек. Да усещам своя радостта на невинното дете, което първите снежинки от небето сбира с отворена уста. И без свян да мога да говоря с простите на прост неук език. Научи ме, Господи велик, да живея като всички хора. Бъдете разумни. Стойте си у дома и нека да вярваме, че това в най-скоро време ще свърши. Аз вярвам. И се надявам в най-скоро време да се видим у театъра. Лека вечер!